дошли във втория епизод на Beauty in Sport, The Podcast. Първо искаме да ви пожелаем честита нова година. Нека да е много добра, здрава, успешна и много, с много вълнуващи спортни събития. На първо място бихме искали да ви благодарим за хубавите отзиви от първи епизод. Знаем, че не сме перфектни, има много на къде да се развиваме, но това е една много добра мотивация за нас да продължаваме и знаем, че има смисъл по този начин. Честита нова година и от мен. Благодаря на Мария за хубавите думи и благодаря на всички вас, които се обърнахте към нас, които ни писахте по един или друг начин и които наистина ни дадохте стимул да продължим. Много лесно можехте да ни откажете, но сега сме отново тук. И започваме с всичко най-интересно, което се случва в последно време в любимите ни спортове, поне според нас. Да започнем с новините от изминалите няколко дни. Първата така гимнастическа новина е, че 14 момичета явили се на селекцията за ансамбъл девойки продължават към втория етап. За първи път по този начин, според мен, се провежда селекцията, не само чрез контролно, чрез тест състезание, а ще има и лагер, след който ще останат 10 момичета, които в крайна сметка ще бъдат редуцирани на 7 и ще оформят състава на окончателния състав на национален ансамбъл девойки. И нека да кажем кои са 14-те момичета, които продължават. Това са Красимира Иванова от Грация Варна, Ванеса Емилова от Тракия Пловдив, Изабела Асенова от Левски Триадица София, Ева Емилова от Левски София, Алекса Витанова от Левски София, Николета Дернева от Тракия Пловдив, Андрея Иванова от Чар Декасе, Елена Плоскова от Левски София, Аделина Милева от Левски Иляна София, Габриела Пеева от Левски, Габриела Стоилова от Нюанс НСА София, Ема Младенова от ССК София, Петра Стойчева от Тракия и Кристин Стойчева от Левски Илиана. Тези 14 момичета ще бъдат на 3-седмичен лагер, както казахме, от 17 януари до 5 февруари. И след това по решение на старши треньора ще бъдат намалени и ще остане окончателния състав. Добре познати гимнастички, виждаме тук. Да, с много високи класирания. Това, което е интересно, е, че болшинството са родени през 2008 и 2009 година и само едно момиче, Габриела Пеева от Левски, е 2010, така с поглед към бъдещето, с към потенциала, който може да има тя. Ако не се лъже, в новото звено, създадено от Федерацията за млади надежди, бъдещи звезди. Миналия път говорихме за бъдещият ансамбъл девойки с техните треньори. Пожелаваме им успех! Очакваме с нетърпение да ги видим, както и всички националки. Да, и можем да кажем, че е много логична стъпка и много правилно решение да не се взимат предвид само резултатите от тест в селекцията, а да се направи по-задълбочен оглед на момичетата. Както се прави и с състава при жените. Да. Както се прави, винаги има подбор и отпадат поетапно. Да. Другата новина, която определено видяхме на много места, дори в българските медии, е казаното от Морина Йотанабе, председателя на ФИК, че се въвежда компютърно оценяване при художествената гимнастика, но аз предлагам по тази тема да се включим малко повече следващия път, когато Мария обещава да ни разясни малко новия правилник. Ако все пак имате интерес, ще оставим един линк към нещо, което сме писали по темата, може да го прочетете до тогава. Накратко това, което трябва да знаете, е, че изкуственият интелект вече е въведен почти напълно в спортната гимнастика и целта на Международната федерация е да се въведе и в художествената гимнастика през следващия цикъл. Сега нещо, което сме пропуснали в плана, но ти спомена спортна гимнастика, и искам да се обърна към всички, които ни гледат. Снощи успях да изгледам шоуто на Алексей Немов. Забравих му името в Русия. Изключителен гимнастически спектакъл. Пак ще помоля Мария да сложи един линк в описанието. Ако имате желание, може да го гледате. Беше излъчен по руската телевизия. Записът на цялото шоу го има в YouTube. Бих казала, че това е празник за гимнастиката. Присъстваха олимпийските им отбори по спортна гимнастика. Звезди от близкото минало. И по художествена също. От художествената гимнастика бяха ансамбъла, още няколко ансамбъла.
Близначките Аверини, Катя Селезньова. Така, Екатерина Галкина. Беше от международните гости, заедно с Йордан Йовчев и Оксана Чусовитина, Данчо Йовчев с изпълнение на Земя, Хълки и Успоредка, едновременно с два от отборите им по естетическа гимнастика. Имаше въздушна акробатика, отборите по брейк-танци, по скокове на батут. Просто едно събитие, което си заслужава да бъде видяно и много ми се иска да видим нещо подобно и в България. Да, но мисля, че това, което видяхме на Бенефиса, е показно, че би могло да се направи, има почва, има интерес. Нашият Бенефис беше със съвсем различна концепция. Той беше за този отбор, който така, се отиде. Но като провеждане, като организация и като да. Идея в този добежаваше смисъл. Се по-скоро до Бенефиса, който беше на Йордан Йовчев, който тогава също беше поканил най-различни спортисти от различни гимнастически спортове, но би могло да се случи нещо много грандиозно, нещо много интересно, а и да се даде възможност по този начин на другите гимнастически спортове, които не са толкова популярни, които не са толкова в медиите, да бъдат, да получат такава толкова голяма изява. Така че изгледайте го, заслужава си. Продължаваме с гимнастически новини. Израелската асоциация по гимнастика обяви, че вследствие на грандиозния успех за както за спортната, така и за художествената гимнастика в Токио с олимпийските шампиони Линоя Шрам и Артем Дългопят, ще удължи договорите на техните треньори Айлет Зусман и Сергей Вайсбург до игрите в Лос-Анджелис през 2028 година. Това значи, че Айлет Зусман става новия старши треньор на отбора на Израел, както на ансамбъл, така и на индивидуално, с което те я поощряват и благодарят за тези успехи. Тя е единствената жена олимпийска шампионка в Израел и ако не се лъже, два третия златен медал за Израел. От това, което аз съм виждала от техните отношения, пък Айлет изглежда като много добър човек. Много топъл много човек. Добър човек. И човек с много идеи, човек, който е отдаден на работата си и ще им донесе много големи успехи. Да, те имат специална връзка. То си личи по всяко едно видео. Може би сте виждали по време на състезание как имат един специален момент двете с Линой, точно преди тя да излезе. Гледат се в очите и тя по този начин засвидетелства доверието към състезателката си. И винаги ми е изглеждало на мен много специална тази връзка. Винаги е изглеждало като много специален човек. Точно така, да. Не случайно са успехите, нали, Ной. Да. В контраст на това, в Испания се разрази скандал с треньорка, която се смята за, може би, най-добрата в момента. Това е Бланка Лопес, която бе освободена от Испанската федерация без обяснение, без официално комунике, без каквото и да е. Просто един ден се започна да се говори в социалните мрежи, че тя е освободена. И се стигна бързо до това да се потвърди. Но не от самата федерация. Защо стана скандал? Три гимнастичките, които тя тренира, са, може би, най-добрите и най-перспективните. Тоест, едната е най-добрата, шампионката на Испания Полина Березина, тренира под нейно ръководство. Също тя тренира Ноа Рос, която видяхме на Световното в София, ако не се лъжа. И тренира девойката Лусия Гонзалес, която е първата гимнастичка, завъртяла четворен пирует Кабаева или на 720 градуса. Или две пълни ротации 360, но тъй като базовата му стойност е за половин, така да не навлизаме в съдийски подробности. Бази си ги. Да. И за това се смята, че нейното уволняване е безпричинно, нелогично. И защо казах в контраст на това, на предната новина? Защото докато в Израел поощряват най-добрите си треньори, нали, в Испания ги освобождават и ги... Значи не е ясна каква е причината, по-скоро може би е някакъв личностен мотив. По-скоро е корупционен мотив, се смята. И се говори, че федерацията търси свои хора, които да вършат работата. И заедно с нейното уволнение бива затворен спортната база, базата за тренировки, национална база за тренировки по художествена гимнастика, Colonial Sport,
която е така с много добри условия, като изключи може би височината на таваните, но е изцяло финансирана и издържана от местната федерация на Валенсия. Тоест, те са автономни федерации, които са под егидата на Испанската кралска федерация. Испанската федерация, от своята страна, не влага абсолютно нищо от финансова гледна точка в нея. И федерацията на Валенсия е решила, че чисто финансово не може да продължава да издържа. И това поставя трите състезателки без национална база, на която да тренират, без същите условия. Знаете, една гимнастичка, освен треньор, килим и зала, когато е национална гимнастичка, има нужда от възстановяване, от място да прави обща физическа подготовка, да се заема с това, от място за балет. Тези всички неща им бяха предоставени в този център, който сега обаче спира да съществува. И те, единствените им опции са или да се върнат по клубовете си, въпреки че е средата на учебната година, те са в училища в местността на този... Те са отишли да живеят на друго място, вероятно са напуснали родните си клубове, сигурно и са живяли някъде около тази точно зала. Точно така, да. Единственият вариант е да се преместят в града и в клуба на тази треньорка, който е в Бени Карло, се казва града, който е така по-малък, по-отдалечен, но това трябва да се случи с не само гимнастички, целите им семейства трябва да се пренесат там. Или... Но ако те едно го направят това, така от федерацията им е казано, че са си сами за себе си, си остават. Ако не искат да го направят това, могат да се преместят в друг град, в Леон, където също има такъв център, но... Без треньора си. И в този център в момента е затворен заради друг скандал, свързан с малтретиране на гимнастички от главния треньор, който беше там. Всичко това, което ми каза, ми дава в някаква степен обяснение защо художествената гимнастика на Испания в последните години я няма. Няма я. Те за първи път, откакто изобщо художествената гимнастика присъства в олимпийските спортове, не изпаратиха нито ансамбъл, нито индивидуална състезателка, въпреки че Полина Березина беше много близо до това да се класира на европейското, остана на едно място след квотата. Да, те се бориха и тя, и Натания Гарсия също се бори за квота, но не успяха. До последно се бориха, да, въпреки че те самите също казаха, че не са имали необходимата подкрепа от федерацията за тези, които най-вероятно не знаят. Не е по начина, по който в България се случват нещата, гимнастичките да получават заплата, а те трябва да кандидатстват за определени стипендии, за да могат да се издържат от спорта и да могат да продължават да тренират, без да се притесняват, че няма да имат какво да ядат, няма да имат... Това не е единствено в Испания. В доста големи държави гимнастичките нямат тези добри условия и това спокойствие, както тук. Да, но идеята е, че в Испания имат възможност да им го предложат, а не го правят. Пак стигаме до идеята с корупцията и заради това много от испанските фенове поискаха оставката както на президента на федерацията Хисус Карбайо и на, така и на Алехандра Кереда, която е старши треньор на всички. Което не е изненада, защото Испания е една нация, която се развива изключително успешно в областта на спорта като цяло. Да, да. И някакси няма логика в един спорт, в който те имат традиции, в момента да са, те са почти на дъното. Между другото, Рей Сапата, който взе сребро в спортната гимнастика, малко преди Олимпиадата е бил така помолен от ръководни лица във федерацията да се откаже, за да даде път на младите. И ето, това обяснява много. Да. Мария ще продължи да следи темата. Ако има нещо ново интересно, ще го напишем. Нея, ще го напишем или тя ще го сподели с вас. Изчерпахме ли новините от гимнастиката? Да. Аз искам да споделя нещо накратко за шампионатът по фигурно пързане на Япония, който се проведе в края на миналата година. Юзуру Ханио изпълни четворен аксел в волната програма. Така, като казвам, че изпълни четворен аксел, той приземи на два крака опита за четворен аксел, който беше с непълни ротации. Не го признават като първия изпълнен четворен аксел, но все пак той е една стъпка по-близо до него.
Много пъти Юзел е казал, че след двете олимпийски титли, това, което му е останало да постигне, е да първият човек изпълни четворният аксел. Може би ще опита да го направи на олимпиадата. Ако прецени, че няма да се бори за златния медал, другия вариант, да го пропусне там и да опита да се бори за златния медал. Да заложи на сигурно. Но това ще се случи след, вероятно решението ще бъде взето след кратката програма, в зависимост от това как се е развило състезанието. Но определено той е човекът, който би могъл да го изпълни. Алексей Мишин каза, че в неговия живот това нещо няма да се случи. В момента се провеждат първенствата на САЩ и Канада. Това на... записваме на 7 януари. Да. Това на САЩ вече започна. Има интересни новини от там, свързани най-вече с заболели състезатели от COVID. Шампионите на САЩ Алекса Шимека и Брендън Фрейзър се оттеглиха. Може би това поставя под съмнение участието им и на Олимпиадата. После ще кажа защо. Новината от там, интересната от тази нощ, е, че Грейси Голд изпълни много силна кратка програма, много добро завръщане. Тя спечели едно от регионалните състезания и ще следим какво ще се случи с нея. Тя е една от любимките на американските фенове. Премина през много тежки моменти след Олимпиадата в Сочи. Но чудесно е да я видим отново във форма, в хубава, добра физическа, добра визуално и щастлива и усмихната от това, което и се случва. Както споделих, проблемите там са с COVID и с пътуването. Джейсън Браун не е пристигнал още, трябва да играе тази нощ. В Канада същия проблем с пътуването. Киран Месинг пътува 33 часа, за да стигне до мястото, на което се провежда шампионата. По пътя е разделен с жена си и с бебето, които се прехвърли на някакъв друг полет и се сгубят кънките му. Купил си е женски кънки за резерв, с които възнамерява да участва, не знам как. Абсолютно погрешно и невъзможно е във фирмното пързаляне да се участва с нови кънки на състезание. Виждала съм състезатели, които го правят и това не води до нищо добро. Много се надявам, че кънките му ще пристигнат на време. Там също така проблем с COVID има при Ванеса Джеймс и Ерик Радфорд, новата двойка. Да не кажа, Морган си пре по навик. Двойката, която се събра през лятото, беше новината на фирмното пързаляне в света въобще, като изключим руските драми и смени на треньори. Ванеса и Ерик направиха много силен сезон и се явяват в момента като първа двойка на Канада. Днес обявиха, че по-скоро ще се състезават, имат само 4 дни тренировки, боледували са от COVID. И в момента се оказва, че има някакво ново правило за влизане в Китай, в което може би не сме го срещали като информация, или поне аз не бях, но има някакъв риск, ако в рамките на един месец преди Олимпиадата си боледува от COVID. Може да дадеш положителен тест. Може да дадеш положителен тест, да. И съответно да не те пуснат страната. Поради тази причина, нали, първенствата на САЩ и Канада така поставят доста напрежение върху състезателите, свързани с пътуването. Аз доколкото прочетох, те до момента още не са дали отрицателен тест. Въпреки, че Канадската федерация не им иска за участие да дадат отрицателен тест, но то не се знае дали са излекувани изобщо. Просто ще видим какво се случва. До Олимпиадата има много време. Аз надявам се само всички... Колко да е много? Има един месец, много хора може да се разболеят от тогава. Стискаме палци, да. Нали, да може да всички да участват, защото тези хора са се борили за квоти, заслужили са ги. А и това са хората, които ние искаме да гледаме. Така е. Нали, не искаме да влизат резерви, колкото и да е хубаво за резервите. Да, Канада има алтернативи, но някои отбори нямат алтернатива. Заради COVID ситуацията, Габриел Пападакис и Гийом Сизерон се оттеглиха от европейското първенство. По-късно ще говорим за европейското, но за мен Габи и Гийом са отделна тема. Абсолютният да. Фаворит за златен медал. Както тук, така и на Олимпиадата, решиха да не рискуват. Те, мисля, че и миналата година по същия начин. Те се оттеглиха от световното тогава. От сега в момента аз напълно ги оправдавам за европейското. Но не ги оправдавам за това, че не отидоха на световното миналата година. Mm-hmm. Не отивайки на световното, Франция изпрати две неопитни двойки. Двете двойки, които се класираха някъде между 15-то и 20-то място. И по този начин взеха само една квота за Франция за Олимпиадата. И двойката, която спечели квотата, сега няма шанс да отиде, защото тя автоматично отива при Габриел и Гийом. Ако те бяха там, Франция щеше да има две или три квоти. И според мен, за да бъдеш голям шампион и голям спортист, трябва да си голям човек и в този случай аз бях много разочарована от тяхното решение да не отидат на световното и по този начин да не помогнат на отбора си. А Франция има изключително силен отборен дух. На Европейското първенство и на Олимпиадата жребият ще се прави без състезатели, ще бъде изтеглен от официалните лица.
По принцип там жребиите са много интересни, много приятни за наблюдаване. Големи събития се превръщат, отиват, теглят жреби, двойките, винаги е много забавно. Ще ги лишат от това, за да не се рискува толкова много хора да бъдат на едно място. В гимнастиката, така или иначе, си се прави от официалните. Се прави, да. Никога не ги събират. Да. Но в кънките някакси става като празник, нали? Да. Веднага след изиграването на кратка програма, всички отбори или състезатели се връщат в залата за пресконференции, теглят жребия, след това лидерите остават. Това е възможност, в която журналисти, фенове няма, могат да седнат да поговорят с тях, да им зададат някакви въпроси. Всички са изключително любезни, много мили. И така, винаги тези са много приятни моменти, хубави снимки, виждат се отборите. Много е готино човек да го наблюдава отстрани този жреби и затова съжалявам, че няма да го има. Но както казахме, трябва много да се пазят в този период. Точно преди Олимпиадата. Аз пазене не видях на шампионата на Русия. Минаваме на темата, която може би така ще вземе голяма част от днешната ни среща с вас. Аз там не видях маски и не видях дистанция. Традиционно. Да. Те от съвсем от началото. От самото начало те действат по този начин. Шампионата на Русия проведе два големи скандала, бих казала. Да. Много дълго се говори, още се говори за това, което се случи при жените и това, което се случи при танцовите двойки, откъде да започна. Да, и при жените. При жените ли е по-интересно? Може би. При жените е напълно очаквана титул на Камила Валиева. Тя е абсолютния безспорен фаворит през този сезон. Оказва се, че тя е на идеалната възраст да стане олимпийска шампионка. Това, което аз си направих труда да проверя, тя ще стане на 16 години, някъде през пролетта, т.е. няма да има навършени 16 години по време на Олимпиадата. Точно както беше Алина Загитова преди 4 години и точно както беше Юлия Лепницка преди 8 години. И от това, което си направих като статистика, се оказва, че в отбора на Етерит от Беридзе и въобще в руското фигурно парзаляне, идеалната възраст за печелене на медали е между 15 и 16 години. След това конвейера си върви, излизат нови. След това се случва момента, в който се получава един растеж. Да. Един растеж. И скоковете започват да страдат. Четворните скокове се получават в по-малка възраст. И говорейки за шампионата на Русия, министъра на спорта на Русия сподели в интервю, някъде прочетох отказ от негово интервю, по повод контузиите в руския отбор, че когато спрем да мислим за здравето на спортистите, тогава идват резултатите. Това ме шокира. Това мисля, че само в Русия могат да го кажат. Горе-долу, да. И да си го помислят. По повод контузите в руския отбор, за мен това е много, много притеснително. Видно е това, което се случва в последните години. Колко много травми, всички тези опити за четворни скокове, тренировки за четворни скокове изхъбяват изключително много момичетата. Извинявай, ще те прекъсвам. Дори преди четворните скокове, наскоро отчетох интервю на Евгения Медведева, да, което така полуофициално обяви, че няма да се завърне на леда като състезател. Която каза, че травмата на гръбнака ли е, гръба ли е, толкова и е сериозна, че не може да си завърти главата така по този начин. Същото е Елена Загитова. И двете имат много тежки травми, те не изпълняваха четворни скокове, но те бяха едни от първите, които подадоха тази вълна в Русия. Не е тайна, че аз не съм привърженик на четворните скокове при девойките. Това не са жени, това са момичета на 13, 14, 15 години. Никога не съм била. За мен това е почти толкова кошмарно, колкото отворената оценка за трудност от гимнастиката. И Камила Валиева изпълнява, мисля, че изпълни 3 четворни скока във вълната програма. Троен аксел в кратката. Троен аксел, тя изпълнява и троен аксел. Има, нали, пълният арсенал. Да. Александра Тусова изпълни 4, ако не се лъжа, остана втора, трето място за Анна Щербакова. Тук вече дойде скандала, че тя е леко поощрена от съдиите. Защото Анна, макар че стана световна шампионка миналата година, когато беше на 16, вече не е на 16, въобще много е далече от формата, която ни показа. Тя през целия есен сезон не се получават четворните скокове и в същия момент съдиите дадоха доста високи оценки, доста висока втора оценка за изпълнение, с което тя успя да завърши на трето място. Ами аз, доколкото прочетох след кратката програма, тя беше четвърта и с наказание поискано от Етерит, от Беридзе, да, след за момичето завършило на трето място за късен старт.
а настава трета и така по-лесно взимам бронзов медал. А момичето, което е било трето, е момиче от школата на Евгений Плюшенко. И сега там, нали, голямата истерия между тях, този скандал, конфликт, който се зароди, това местене на състезателки от единия при другия. А, между другото, той самият тук постъпи доста така изненадващо и не коментира, но той няма нужда да коментира, тъй като жена му винаги се намесва. Нали, те разкриха тази информация, как как с една точка е намалена оценката на тяхната състезателка. От трета стана четвърта, просто веде с Ана си смениха места. Което не е толкова фатално. Може би ощетената в случая е Елизавета Токтамишева. Това, което каза Плюшен, което трябва да има надскачане и ново състезание между Щербакова и Токтамишева, за да се избере коя е по-подходяща да отида на европейското. Сега, ако аз трябва да избера, нали, че съм пристрастна към Лиза заради това спортно дълголетие и заради любовта и към спорта и за това, че в важния момент никога не се получи. Тя имаше възможност да отиде на трета олимпиада и не успява. Не се получи, макар че тя е сигурния избор дори за европейското. Аз съм категорична в момента, че тя е най-стабилната от руските състезателки и тя ако отиде, за нея съм убедена, че ще вземе медал. Докато при Трусова и Щербакова не знам как ще се случат нещата. Много при тях зависи при тях от скоковете. Зависи от скоковете и от моментната ситуация. И двете бяха с контузии през есента. Да. Никой не знае какви са тези контузии. Даже Трусова не участва на едното гран-при. Да. Оттегли се от едното гран-при, за да участва, да се подготви пък за руското първенство, да, което е най-важното състезание за тях. Да. Може би е по-силно от по-голяма конкуренция от Олимпиадата. За Олимпиадата не мисля, там се включва, нали, Америка, там се включват японките, но от европейското със сигурност. А много хубаво впечатление направи на ново появило се момиче София Самоделкина. Аделя Петросян изпълни два четворни ритбергера, нещо, което, нали, тя го прави, тя е първата, да, която го прави и първата, която го прави при жените, тъй като е още във възраст девойки. Както споменахме за Елизавета Токтамишева. Като цяло много интересно състезание се получи с много силни изигравания на много момичета. И всяка една от тях би имала шанс за добро представяне на европейското, ако отиде на него. В Русия всеки път има някакъв интерес около тия първенства. Трудно е, много трудно да си играе на тяхното първенство. Аз четох интервю с едно момче, което е тренирало в Русия и сега ще се състезава за Полша. Mm-hmm. Бил е при Тутберидзе е бил, и при Плющенко е бил, и на Гончаренко. И той това, което казва, е най-трудно при нас е да играем на националното. Там конкуренцията е огромна, напрежението е огромно. Съвсем накратко минаваме към спортните двойки. Титла за Анастасия Мишина и Александър Галямов. И тук нямаше голяма изненада. Те изглеждаха като фаворити с оглед на случилото се през сезона. Бойкова и Козловски второ място и трето място за Тарасова и Морозов. Това са двойките, които ще видим на европейското и на Олимпиадата. Нямаше скандали тук, нали? Може да приемем, че да, малко увеличена също така лек бонус за Тарасова и Морозов с оглед треньора им. А като споменах треньора им, се сетих, че те работят с Максим Трънков и нещо, да споменем нещо хубаво за провеждането на шампионата на Русия. Превръщат го в празник. Да, споменахме, че не носят маски, че няма дистанция, но въпреки това, това е едно много голямо събитие, което беше излучено по Първи канал, частично водещи интересни хора, Евгения Медведева, Лина Загитова, Маргарита Мамун. А Маргарита Мамун е един пример, че дори човек, който не гледа фигурно пързаляне, макар че в Русия това е изключително популярен и развит спорт, един фен на художествената гимнастика минава покрай телевизора, вижда Мамун и казва ми, ще седна да погледам. И по този начин се печелят фенове и до това реших да го спомена. Изключителна съвместна работа на Федерацията Руската, да, по фигурно пързаляне с Първи канал, защото те в сайта си интегрират цяла секция само за големите шампионати, включително Руското първенство, и всички могат да гледат записите на руските двойки, цели записи, галата, всичко може да се види там. По тази тема, може би хората, които следят този спорт, са забелязали, че, например, в България взимаме един спортен сайт и гледате секциите български футбол, международен футбол, волейбол, баскетбол, моторни, зимни, бойни напоследък. В Русия отваряте един подобен сайт, виждате футбол, виждате, например, баскетбол и на трето място пада фигурно пързаляне. Гимнастиката също, тя влиза в другите спортове, но има отделна секция гимнастика, да, но фигурното пързаляне, особено в зимния сезон, когато има повече състезания, е изведена на второ или трето място във всички спортни сайтове в Русия. Което ми напомня, че
анкета, проведена преди Олимпиадата в Токио. Изследване, което запита руснаците, кой е спорта, който най-много искат да видят на Олимпиадата в Токио, ще следят се с интерес. И 8% бяха отговорили фигурно парзалене. Не се изрядвам. Въпреки, че лятна Олимпиада, зима е спорт, но това изобщо не ги е впечатливо. Хората си харесват фигурно парзалене, искат да си го гледат. И стигаме до танцовите двойки. Второто скандално събитие в този шампионат. Втора поредна титула за Александра Степанова и Иван Букин. Това не е скандалната част. Това е хубавата част. Това е хубавата част. Те станаха първи, след като Никита Кацалапов и Виктория Синитина се оттеглиха след краткия танц, бяха лидери. Заради травма на Никита, има травма на гърба. Според информация от вчера на треньора им Александър Жулин, по повод отсъствието на Пападаки си за Роното европейското, вече тренират и са в много добра форма. Но те решиха да не рискуват здравето си и се оттеглиха от състезанието. Те са двойката, която реално има някакъв шанс да се бори за олимпийската титла. На последното европейско, на което се проведе през 2020 година, те се класираха пред французите. Да. Това им даде шанс. Миналата година, ако не се лъжа, станаха ли световни шампиони? Станаха световни шампиони. Да, естествено станаха. И това дава много големи амбиции на Русия да си върне първата позиция в една от техните дисциплини. Която беше позабравена така. От 2010 година, когато започна ерата на Теса Войто, Скот Мори, Мейо, Дейвис, Чарли Уайт, до сега те почти нямат големи медали от големи състезания. Второ място за Диана Дейвис и Глеб Смолкин. Трето за Елизавета Худайбердиева и Егор Базин. На четвърто място останаха Анабел Морозов и Андрей Багин. Тук се стигна до интересната ситуация. В топ 4 имаме наследниците на големи имена в руското фигурно парзалене. Иван Букин, син на Андрей Букин, Диана Дейвис, макар че името не го подсказва, е дъщеря на Етерито Беридзе и Анабел Морозов е дъщеря на Николай Морозов. Който работи от известно време с Степанова. От началото на декември това е друга интересна тема, но няма как да не я споменем в момента. От началото на декември Морозов влезе в един общ екип с Александър Свинин и Ирина Жук. Алексей Грушков също е при тях. Решават да обединят двойките си, за да могат да работят по-успешно по начина, по който се прави в Канада, в екипа на Мари Франс Дюброй. Събират повече двойки на едно място, по този начин ежедневно да правят вътрешна конкуренция и да успеят да върнат Русия така на първите места. В Русия от няколко години опитват, те върнаха Анжелика Крилова, но за сега не се получават нещата. Другата причина, вероятно, е, че Николай Морозов иска неговата дъщеря да дръпне малко напред. Както четох едно интервю на Ирина Жук, че имат нужда от свеж външен поглед. Да, другата причина. Аз четох такова с нейния съпруг Александър Свинин в началото на декември, когато се започна партньорството си. И той казва, че започвайки сезона и отивайки на състезания с Степанова и Букин, всички казват, обикновено там съдиите дават фидбек за това какво се е случило, какво харесват и какво не харесват. И са им казали, че двойката постоянно надгражда и следващия момент той пита тогава защо оценките са ни по-ниски от това, което получавахме преди 2-3 години. Има проблем и трябва да вземем мерки и поради тази причина са решили да направят този треньорски триумвират. Видяхме ги заедно, те стояха четиримата заедно до всеки един свой състезател и връщайки се на Анабел и Диана, най-интересното от всичко беше, че краткия ритмичен танц на двете двойки беше на една и съща музика. Сега, какво се случи? От гледна точка на оценяването, изключително високи оценки за Дейвис и Смолкин. Нещо, което до сега не сме виждали при тях. Като парзаля не съм сигурна дали ги заслужаваха. Ако ги сравнявам лично Анабел и Диан, спомен Анабел дори е по-добра от двете. Все пак, танцовото парзалене е много специфично и човек трябва да бъде много голям специалист, за да разбере ситуацията. Но мисля, че изпросто окото тук се видя разликата и се видя коя двойка беше надценена. След оценката на Тифани Загорски и Джонатан Герел на краткия танц, когато те останаха четвъртия, ако не се лъжа, оценките бяха освиркани.
оценките бяха освиркани, а това е двойката, да кажем, те се водеха нещо като трета двойка на Русия в последните години. Нали, проблема при тях беше, че и те имат много тежки контузии, видя се и сега, не бяха готови за това участие. Да, по време на вълната програма Тифани се контузи или се доконтузи. Доконтузи се по-скоро. И не можаха да завършат по най-добрия начин, останаха назад. Много неприятно състезание за тях. Това е двойка, която в последните години неизменно участва на големите шампионати. И сега слухът, който го има в Русия, защото там има много слухове, е, че Диана Дейвис ще участва на Олимпиадата в отборното състезание. И имайки предвид, че Русия има огромни позиции при жените, при спортните двойки, има някакъв шанс и при мъжете, има и силни танцови двойки, е много вероятно да стане олимпийска шампионка. Ако може да кажем какво е Етери Тутберидзе в момента в Русия, тя е нещо като Ирина Винер. Само, че без толкова много пари. За парите не мога да кажа. За парите не мога да кажа, може би в последните години и парите са добри при тях. Говори, те, спортистите сами го казват, че реално съдиите да правят това, което тя иска от тях. Всички сме чували в социалните мрежи, че се говори за така наречения етери бонус, който се дава на нейните състезатели. Една и съща състезателка, състезаваща се в групата на Плюшенко и в нейната група, получава различни оценки при, може би, по-добро представяне при друг треньор, получава по-ниски оценки. Това сме го видели, затова се сравних с Ирина Винер. Да. Тя е в Русия, това, което е Ирина Винер, може би, в света. Его Базин директно сподели в интервю, че предварително се е знал какво ще бъде класирането, че тези оценки не са справедливи и не са честни. Така че доста скандално руско първенство. Не сме очаквали нещо по-различно. Не, определено не. Аз лично се надявах наистина, че Тутмишева ще отиде на Олимпиада. Не се знае какво ще стане европейското с COVID ситуацията. Тя е първа резерва за големите състезания, така че в момента ситуацията е много, много заплетена и може да има някоя изненада. А и в зависимост от това, което се случи на европейското, още има време за смяна на номинации за Олимпиадата. Да. Сега е момент да не откачаваме повече хората, които ни гледат и слушат свирно парзаляне и да им споделим най-интересното, което видяхме в социалните мрежи в последните дни, поне най-интересното за нас. Сега на екрана ще излезе какво точно сме видяли. Като първото е как Стиляна Николова ни пожелава честита нова година с музика от моята любима Taylor Swift. Имаме две хубави новини. Две бебета. Едното тъкмо се е родило. Да, това е детето на една от най-обичаните американски фигуристки, Мишел Кван. И Марта Панини, капитанката на бившия италиански ансамбъл, този, който отиде в Рио, стана четвърти, също е бременна. Тя е в момента е международен съдия и това е новото и попорище, ментален треньор. Което е... Така... Това е много интересно и все повече развиващо се в областта на спорта. Точно. Имайки предвид, Ивет Горанова също това начи работи с такъв треньор. Мисля, че Ивет Лавова се занимава с нещо подобно и тя се е насочила в същото поприще. Беше го споделила някъде около празниците. Да. Да се прехвърлим на тема Европейско първенство. Започва тази седмица. В Естония ще се проведе в Талин. България има участници в две дисциплини, при жените Александър Фейгин, при мъжете Лари Лополовър. Ако не се лъжа, при мъжете ще имаме и съдия, ако бъде изтеглен от жребия. Поне това беше жребия за предишното европейско. Ви пожелавам им успех. Сега, истината е, че Александър имаше някаква травма есента и участва, мисля, че само две състезания, беше на едно състезание в Шотландия. Аз за първи път видях състезание там и на Денис Тен Мемориал в Казахстан. Не направи най-добрите си изяви, но имайки предвид, че не успя да участва и на държавното първенство заради контузия, искрено се надявам, че ще бъде в добра форма за европейското и че ще покаже това, което й е заложено. Хубавото е при нея е, че този път щабът ти постави двете програми още през лятото. Имаше време да ги отработи, тъй като в последните години сме виждали тя да отиде на голямо състезание с нова програма. Така че в това отношение това е супер. Дано направи едно добро европейско, да затвърди позициите, които има пред съдиите.
за да може съответно да и дадат добри оценки на Олимпиадата. След много години, след 98 година, за първи път ще изпратим жена на Олимпиадата. Тя спечели напълно спокойно квотата миналата година. И така, дано успее да се наслади на това свое първо голямо изживяване. Иначе за европейското, на мен страшно много ми се иска да влезе в топ 10. Много е близо до тази позиция, защото едно влизане в топ 10, освен историческо за България и за нея самата, ще ни даде шанс до година да изпратим втора състезателка. Което не се случва от... При жените никога, мисля, че. При жените никога. Имали сме по двама състезатели, при мъжете случвало се няколко пъти. Но при жените мисля, че не. И ще бъде супер, а в момента имаме достатъчно състезателки, които биха могли да покрият точковия норматив за участие на европейско. И ще бъде хубаво да имаме две участнички. Двете ще си бъдат подкрепа една на друга. А и още на момиче ще има шанса да се докосне до големите състезания. За Лари мога да кажа, че участва също в няколко състезания есента. Не е толкова стабилен, поне на пръв поглед, колкото беше преди две години, когато направи най-доброто си класиране, когато се получаваше четвърния луц, но ще видим за него класиране за волна програма, според мен ще бъде успех. И може да минем по дисциплини и да споделя най-интересните участници и това, което очакваме, като няма да наблягам на руския отбор, за който вече споделих. При мъжете, да, определено, на пръв поглед Михаил Коляда е големия фаворит. Той изглежда най-стабилен, има хубави програми. Върно, мисля, че... Лишник от рушачката. Да. Олимпийска програма, затова споменахме и миналия път. Особено в фигурното пързаляне много обичат така в такива сезони да залагат на класиките. Ето, видяхме при Степанова и Букин, Ромео и Жулиета. Ще го кажа, Синицина и Кацалапов на втора поредна олимпиада ще участва с Рахманинов. Това ми е малко така като творческо някаква безидейност творческа. Кратки, ритмични им танц, те отиват на олимпиада с You Can Leave Your Head On. Леко ми идва така, нали, това на границата като музика, толкова интересни музики можеха да се използва в този сезон, а ритмичните танци доста разочароват. Може би и от самата зададената тема. Прекалено модерно, нали, но някак можеха да намерят нещо по-интересно. Както да. Споменах, две от руските двойки с една и съща музика. Не за първи път. Не за първи път. Така, доста не се получи това, което трябваше да се получи с този избор, според мен, от страна на ИСУ, от тази поставена задача. Някакси не грабват. Ритмичните танци определено не грабват. Ще си говорим ли малко по-късно за нашата любима двойка? Разбира се. Добре, значи ще споменем за техния танц малко по-късно. Той е, може би, човекът, който има шанс. Този, който може да му отнеме златния медал, според мен е Кевин Еймос от Франция. Кевин направи много слаб есенен полусезон, но игра много добре на шампионата на Франция. Той е от тези състезатели, които имат всичко. Имат достатъчно добри скокове, имат изключително присъствие на леда, да. Много интересни програми винаги, изключително хореографски поставени от Силвия Фонтана. За съжаление, той в последните години пътува само с нея на състезания, тъй като Джон Цимерман е с отнети права заради американските проблеми, разследвания и големи, така да кажа, големи драми, които те сами си създадоха около една кампания, наречена Safe Sport, така че той е с отнети права. Поради тази причина с отнети права е и Морган Сипре. Франция остана без стабилна спортна двойка. За съжаление, страната в момента разчита основно на Еймос и Пападакис и Сизерон, които няма да участват. Така че Кевин има шансове. Ти ще ме правиш ако греша, но той мисля, че беше много близо до медала на световното и сам се би. При него проблемът е това. Да. Той може да се бие сам. Или може да направи едни две страхотни изигравания, или може нищо да не му се получи. Споменаваме пак Катерит Беридзе, тъй като тя работи основно с момичета, но има един състезател, който е с нея почти от самото... Да, по-скоро от самото начало, и това е Морис Квитилашвили от Грузия. Морис спечели медал в Гран-при тази есен, първи медал за страната му, така че той е в доста добра форма и в доста добра позиция също да се бори за медал. И тук искам да спомена нещо за огромното развитие при мъжете на Италия. За първи път, откакто аз гледам фигурно пързаляне, а може би и в историята, Италия има толкова силен мъжки отбор. Последните години тя ги дърпаше най-вече Каролина Костнер. В момента при жените страдат, да. Но са изключително стабилни при мъжете.
Като изключим, може би, 50-те години, в които имат някакви успехи, аз изпомням един медал на европейско, някъде в ерата Жубе, Кевин Ван дер Перен, мисля, че на Самуел Контести спечели един медал на европейско и от тогава нищо. Иван Регини имаше някакви епизодични добри класирания, но като цяло слабо представяне. В момента те имат трима много силни състезатели. Матео Рицо спечели медал от европейско вече. Той е, да кажем, добрия фигурист. Той е дете на състезатели по танци на лед. Той има изключително парзанене, изключително представяне, винаги много хубави, интересни програми, които изпълнява с огромно желание. Има и четворен тулуп, но като цяло скоковите не са му най-силната част. Той мисля, че стана ли световен шампион за юноши в София? Не, по-скоро спечели медал. Но така, един от състезателите, които надграждат и е много интересен за наблюдаване, за разлика от него пък, Даниел Грасъл притежава четворните скокове. Той е също много, той е по-младо момче. Тренира при един при Лоренцо Магри тренира. По едно време имаше момент, в който и тримата бяха заедно в този град, тренират заедно. И определено надраства, има четворните скокове, има присъствие на леда и това момче ще носи много, много успехи. Всъщност Грасъл и Рицо ще отидат на Олимпиадата. Третият участник, още по-млад от тях, Габриеле Франджипани, дебютира този сезон при мъжете, също с много добри класирания. И изобщо се очертава много силен отбор, вътрешна конкуренция. И така ще им се радвам, аз им се радвам да ги гледам, защото по принцип отбора на Италия на европейски първенства, когато съм имал възможност да ги наблюдавам, те имат изключително присъствие, изключителна връзка помежду си. Да. И всички винаги много се подкрепят това, което няма да видим при руски отбор. Но ще го видим в отбора на Италия и в отбора на Франция. Аз изпомням през 2014 година, когато Ана Капелини и Лука Ланоте станаха европейски шампиони, изведнъж около тях на кисън края зоната се ступаха около 40-50 човека. Целият отбор на Италия, всички състезатели, всички треньори бяха един до друг. Треньорите от така наречените вражески лагери. От някъде се появи Барбара Фосар-Поли, Маурицио Маргалио, който беше треньор на Финландия и някакси изолиран остана Игор Шпилбан, който беше техният треньор. Той е с руски происход, той може би някакси не успя да го преживее това нещо. Такава радост аз не съм виждала. Това си е народопсихология. Да. Беше акцентирано на този отборен дух на предната Олимпиада. Mm-hmm. По време на отборното първенство всички седяха заедно. Тази Олимпиада не знам. А това е световния... Да, това го наложиха в фигурното пързаляне с едно състезание, с което закриваме сезона. Световния отборен туфей. Нещо mm-hmm. подобно на това, което е отборното състезание. Там всички седят заедно, прегръщат се, слагат шантеви шапки, вадят големи знамена. Винаги е много интересно и наистина отбора на Италия, отбора на Франция, според мен Канада също да. Така са с много силни, много хубави отношения помежду си. Американците също, поне тези, които участват на световното отборно състезание, там не отиват най-силните им двойки, но отиват много интересни състезатели, които така правят голямо шоу. При мъжете кой още да изтъкнем? Владимир Литвинцев за Азербайджан е доста силен състезател. Феновете на кънките от, може би, моето поколение със сигурност ще се радват да видят, сигурно, вероятно вече за последно, Михал Брезина и Алексей Биченко. И двамата останаха за тази Олимпиада. Биченко се беше отказал, но тъй като в Израел нямат много възможности, те го върнаха в отбора, примолиха му се, той остана и ще се състезава пак. И двамата вече не са в най-добрата си форма, но пък винаги са наслада за зрителите. И хора, на които получават много аплодисменти и които са сред най-обичаните. Да не пропусна някой при мъжете интересен състезател. Мисля, че не. Мога много да разказвам за много от тях, но ще станем досадни и ще стане прекалено дълго. За домакините ще видим едно съвсем младо момче, 15 или 16 годишно. Това е Арлет Леванди. Аз малко се изненадах, че избраха него, тъй като Александър Селеко стана шампион на страната, но пък той ще участва на Олимпиадата, спечели поименна квота от есенния турнир. Тук ще видим Арлет Леванди, неговата майка Ана Леванди, тя е съветска състезателка с медали от световни първенства. Дълги години е един от лидерите в отбора, един от хората, които водят фигурното пързаляне в Естония, така че ще го видим това момче дебютант с медал от юношеските гран-при серии. При жените, вероятно ще видим топ 3. От Русия,
Топ 3 за първи път, може би, на един и същи треньор. За първи път ли ще? Да. Ако се случи, ще бъде за първи път. И затова казвам, че нали, както искаха да имат, но да не стане варианта да имаме първи и втора на Олимпиада, близначки, да не стане от трите да нямаме три първи места, защото да нямаме, да, три места, три медала. Защото, както споменах, има някакви леки... Да. Не са, две от състезателките на Русия не са в топ стабилна форма на това, което се очаква. Ако някой може да се намеси между тях, това е Луна Хендрикс от Белгия. Една от моите любимки, признавам си, аз съм следила кариерата и знам през какво премина тя, през колко тежка травма на гръбнака, как спеше в нещо като шина, за да може да се състезава, колко лоши са условията за тренировки в Белгия, те почти нямат ледени парзалки. Бях голям фен и на нейния брат Йори, който сега е треньор, така че показа много добри резултати, спечели медал от гран-при тази година и има някакъв шанс да се бори. Тя даже спечели кратката програма, май. Да, спечели една от кратките програми. В началото така по списъка, иначе кой още искам да отлича, много силен минал сезон направи Олга Микутина от Австрия. Това момиче почти от нищото излезе, съвсем младо момиче, класира се може би в десетката на световното. Не съм сигурна, тук мога да ви подведа, но от нея очаквам добро класиране. Екатерина Рябова от Азербайджан също. Екатерина Коракова. От Полша, да, момичето от Полша също. За съжаление, както споменах, Италия няма толкова, има две участнички, но няма да има кой знае какви резултати, вероятно. От лятото за тях ще може да се състезава Мария Талалайкина от Русия и там вече очаквам нещата малко да се развият. Но тук искам да спомена две момичета, от които аз също очаквам добро класиране, а дори да не се класират добре, те са винаги интересни за наблюдаване. Това са двете швейцарки Алексия Паганини и Ясмина Кимико Ямада. Виждали сме много хубави класирания от тях. Алексия, ако не се лъжа, на едно от европейските, остана четвърта. Много приятни за гледане, много интересни. Все пак фигурното парзалене не е само четворни скокове. Някой път е хубаво да погледаме, някоя хубава програма. Преди години винаги давам за пример една програма на Робека Ротегиело от Италия. Тя играеше на хубава музиката от Хубава жена, с една червена рокля, с една хубава прическа и просто беше като излязла от филма и толкова много отиваше тази програма и тази музика, че просто тя вдига публиката на крака, всички аплодират и някакси естествено се получаваха тогава и добрите резултати именно с тази програма. При спортните двойки, тук нямам съмнение, че ще имаме топ 3 от Русия, трите отбора, които се завършиха първи на шампионата. Горе-долу също види конфигурация. То няма конкуренция тук. Няма конкуренция. Франция вече няма толкова силна спортна двойка. Доста двойки обаче ще видим тази година. Доста нови партньорства са направени. Може би в някаква степен да кажем, че... Така, ще кажа нещо за тях, защото това е една много специална двойка. Това са италианците Никол Дела Моника и Матео Гуарисе. Наистина препоръчвам на всички да видите вълната им програма тази година. Тя е върху ремикс на Let It Be на Beatles. А концепцията е... Това е един, така да кажем, трибют и това е програма, направена за хората и това, което се случва в нашето време. Всички знаем, че Италия е една от страните, в които започна пандемията от коронавирус, която най-тежко пострада именно Северна Италия. В Северна Италия са съсредоточени школите по фигурно парзалене, там са ледените парзалки и това е частта, която беше засегната най-много. Тази програма е техния начин да покажат почет към всички, които пострадаха, към тези, които се борят с пандемията. Финалът е особено интересен. Пресъздават една картина, която се казва Целувката. Вдигат предната част на екипите пред себе си като маска. Много, много, много символика има в тази програма. Ако имате възможност, гледайте ги. В Италия също правят това, което споменах. Събират състезатели, които не са успели евентуално като индивидуални състезатели. Например, новата им двойка е Сара Конти и Никола Мачи. Сара Конти се ме вижда в София като индивидуален състезател. В един момент виждат, че не може. По-добре да опитат да направят спортна двойка. По-лесно се влиза в спортните двойки, естествено, от индивидуалното парзалене. И за това направиха и в Испания. В Испания взеха италианецът Марко Зандрон, който се парзаля заедно с Лаура Бакеро. Спечелиха олимпийска квота и са една двойка, която показва доста добри резултати. Марко скоро трябва да получи. Получи вече. Да. Изпуснала съм ги. Знам, че
литовско гражданство. Да, беше отказано на Алисън Рийд, така че Саулиус, Амбу Левичус, този път няма да бъде на Олимпиадата. Предишния път те бяха в същата ситуация. Тогава Изабел Тобиас получи квотата и си спомням как му сряза панталона по време на изпълнението. И ако има нещо, което почти може да предвидим и за което може да заложим в началото на сезона в фигурното парзаляне, е, че Евгений Краснополски от Израел ще има нова партньорка. Те не са... Евгений Краснополски не е сред най-успешните състезатели. Има класирания в топ 10 на европейски първенства. Той е една константа в последните 15 години, може би. Няколко сезона в началото имаше с Даниеле Монталбано. След това, горе-долу, всяка година той има различна партньорка. И сега има ново момиче, успяват в Израел да му намерят. Той е много стабилен партньор, нали, ако трябва да бъде откровена. Подходящ е за тази работа, но... В Израел по някакъв начин тези така добре работещи хора начело на федерацията, семейство Чайт, успяват всяка година почти да му намерят нова партньорка. И сега има такава, така че Евгений Краснополски ще бъде отново на европейско първенство. Любимата ни тема са танцовите двойки. Кои са фаворитите тук? Естествено, очаква се Русия да спечели златния медал. Най-вероятно това ще бъде чрез Синицина и Кацалапо. Въпросът е дали Степанова и Букин ще успеят да се класират втори, тъй като те имат немалко конкуренция в лицето на двойката на Италия, Шарлин Гиняр и Марко Фабри. Шарлин и Гиняр са много технични, имат винаги много хубави програми, пазарят се с огромно желание. И през този сезон мисля, че в едно от гран-притата двете двойки участваха заедно и италианците се класираха по-напред. Не са по-малко симпатични, не са по-малко обичани, вече така понапреднаха и те с годините. И ще бъде интересно да ги гледаме. Има една вътрешна битка, пък в отбора на Испания. Испания също има две стабилни двойки, Сара Лутадо и Кио Халявин, и Оливия Смарт и Адрия Диас. Интересното е, че повечето, които гледат фигурно парзаляне, знаят, че Сара и Адрия бяха двойка на леда. Разделиха се, след това се намериха нови партньори и по този начин пък Испания получи две танцови двойки. Едната тренира в Канада, другата тренира при Александър Жулин в Русия. За предишния олимпийски цикъл, ако не се лъжа, Жулин спечели битката и там отидоха Сара и Кирил. За момента испанците обявиха, че има три състезания, след които ще определят кой ще отиде на Олимпиадата. Едното беше един от есенните чаленджери, националното им първенство и сега европейското. Вероятно, която от двете двойки се класира по-напред на европейското, тя ще отиде и на Олимпиадата. Последно време доста напредна двойката на Великобритания Лайла Фиър и Люис Гибсън. Сестрата на Лайла този път, Саша, също ще участва със своя партньор Джордж Лодъл. Много силна двойка на Грузия. Мария Казакова и Георги Ревия. Те направиха фурор като в юношеска възраст. Миналата година участваха на световното, ще бъдат на Олимпиадата. Това е може би най-развиващата се двойка в Европа в момента, от които аз с нетърпение лично очаквам да видя какво са ни подготвили този сезон. Не съм ги гледала. Добро класиране може да направи и двойката на Полша. Калишек и Сподирев, няма да споменавам нищо за тях, защото аз лично за тях нищо хубаво не мога да кажа. Извън много хубавите резултати, които постигат. И в обзор ще успее ли Русия да спечели всички златни медали? Възможно е да. Възможно е да го направят. Няма да спечелят подиуми във всички състезания. Интересно е да видим как ще бъдат оценявани руските състезатели на теглите от берици. Да видим как международното жури каква втора оценка ще постави на Диана Дейвис. И ми е много интересно каква оценка ще бъде дадена на Щербакова и Трусова, ако се празалят както на руското първенство, защото според мен лично четворните скокове на Трусова на международно ниво може би ще бъдат прегледани от съдиите и вероятно ще бъдат с намалена стойност. Така че тук ще бъде интересно да видим това съпоставяне на международно и национално ниво. Дали на международно ниво има етери бонус? Има! Има, то се видя. Има го този бонус. Има го бонуса и в двойките, които тренират при Мари Франс Дюброй, Патрис Лозони, Румен Хагенауер. Сега ще го видим на европейското. Има го винаги бонуса за двойките на Александър Жулин. Просто има такива треньори. Споменах двойката на Полша, Калишек и Сподирев. Тяхната треньорка е един от техническите специалисти на ФИК. Така,
не е ФИК, а ИСУ. Не е ФИК, а ИСУ, но тя е един от техническите специалисти при танцовите двойки. Винаги получават страшно високи оценки, които аз не мога да си обясна. Нали, със сигурност, като техника се произвеждат явно много добре, явно много добре са научени, получават големите нива, но нито като програми, нито като изпълнение, на мен лично никога не са ми харесвали. Но ето, те получават някакъв бонус. Колкото и да говорим, че фигурното пързалене, оценяването е чрез съдийска система, през компютри, човешкият фактор не може да бъде избегнат. Всеки един елемент получава и чух бонус от лице, което стои зад този монитор, на който те пишат, и винаги има една лична преценка. И говоряки за съдии, мисля да приключим днешния ни разговор с това какво се случва с любимата ни двойка Степанова и Букин. Защо ни е любима? Защото са изключително симпатични първо като хора. Нали, не само визуално. Визуално са много красиви и двамата. И двамата са много красиви, а много си приличат, много си пасват. Имат изключително силна връзка помежду си. И химия. Като хора също са много симпатични. Аз си спомням на световното първенство 2018 година. Те седяха до нас с моята приятелка Андриана, която поздравявам, със сигурност ще ни гледа в пресложите на залата в Милано. И така успяхме да поговорим с тях. Много, много фини, много възпитани. И така, определено се радваха на другите двойки, които гледат пред себе си. И абсолютно това си личи. Както в пързаленето им, така и в излъчването им като хора. Хора, даже през телевизора, през екрана можеш да си дадеш сметка за това. И освен всичко друго имат много красиви програми. Те имат много години заедно. Те се пързалят заедно от деца, след като, нали, Иван отива в танцовите двойки. Нали, мога да отбележа няколко хубави неща за тях, и едно от тях е това, че те не изневериха на треньорите си. През цялото това време, може би ако бяха отишли по-рано при Морозов, или ако бяха отишли при Жулин, не че не са имали възможност, те можеха да отидат да тренират и в САЩ, но те не го направиха в нито един момент. Александър Свинин и Ирина Жук са техните треньори от децата, те са приятели на бащата на Иван, той го е насочил първо при тях. Първоначално тренира с Елена или них малко, не се получават нещата, събират го с Александра и останалото е история. За съжаление, тяхната кариера не се разви така, както се очакваше. Не ги пуснаха на Олимпиада в... Какво се случи през 2018 година, никой не разбра. Да. Оказва се, че Букин няма покана от Международния олимпийски съюз за участие. Вероятно става въпрос за нарушение на някое допинг правило, но не става въпрос за допинг, защото веднага след това то участва на световното първенство. Да, тогава организаторите се... казаха, че няма да дават обяснение и така и не... И той самия не каза, и Руската федерация по принцип те обичат да се изказват, не даваха информация. Според мен просто никой не обясни. Никой не обясни и до момента аз не знам какво се случи тогава и няма информация за това, което се случи тогава. През 2013 година те станаха световни шампиони за юноши в Торино, а тогава се класираха пред Пападакис и Сидеров. И сега може да направим паралел, нали, за това как се разви пътя на едната двойка и как се разви пътя на другата двойка, но още 2014 на следващата година Габи и Гийом участваха на европейско. Аз тогава ги гледах на живо за първи път и ги помнях от юношеското първенство. Те завършиха някъде 14-15, бяха трета двойка на Франция по това време, но първите две двойки на Франция се отказаха след, това беше олимпийския сезон, те се отказаха след него. И в 2015 година Гави и Гийом влязоха като първа двойка на Франция и абсолютен доминант в света на танцовото пързалене до завръщането на Теса Бойто и Скот Мор. Докато Саша и Ваня някакси чакат. И те бяха дълго време. Сега в Русия има едно такова подреждане първа, втора, трета, четвърта двойка. Слага се такъв етикет, от който много трудно се излиза. Особено при танцовите двойки, за да излезеш от този етикет, трябва някой да се откаже. Тоест, те в началото бяха, може би, четвърта, пета двойка на Русия. А трябваше да се откажат Бобров и Соловиев, трябваше да се откажат Ксения Монко и Кирил Халявин дори. Ако не се лъжа, Екатерина Рязанова и Илят Каченко също в един период ги водеха за по-перспективна и по-предна двойка. Те бяха и малко по-големи като години. Синици на Руслан Жигашин или Ники Кацалапов, въобще, те бяха някъде назад. И постепенно с отпадането на двойките успяха да се дигнат, направиха доста добри класирания. Мисля, че 2016 година спечелиха медал от европейско.
И миналата година спечелихте. Да, вече съвсем близо в историята. Някъде към 2016 година, 2016-2015 вече и Александър успя да надгради толкова парзалянето си, че да бъде достойна партньорка на Иван. И изведнъж имам чувството, че в Русия им слагат някаква спирачка. И това много влияе на международно ниво. Това влияе на международно ниво, когато се знае, че те не са първата двойка на Русия. Те са най-стабилната двойка на Русия. При тях почти не сме виждали грешки, които примерно може да ги видим при Кацалапов да падне по време на Туизъл и да изпусне партньорката си. Това те не са го правили. И въпреки всичко, по някакъв начин в Русия не им дават достатъчно кредит на доверие. И международни съдии също не ги харесват достатъчно. Като цяло бонусите в техните програми винаги са по-ниски. Ако сме много критични и трябва много да се вглеждаме в ситуацията, те получават обикновено по-малка оценка в първите два сектора от оценките на съдиите за skating skills и transitions. Може би, както казах, тя Александра доста подобри пързалянето си и ако много се вглеждаме и почнем да търсим причина за това, може би съдиите намират някаква грешка в скоростта им. Няма достатъчно скорост при тях, която обаче е маскирана с музиките, които те избират обикновено. Те избират такова темпо, което им мотива и в който могат да се парзалят. И друг, така, ако мога да кажа, то не е проблем, не е недостатък, но нещо, за което човек може да им отнеме малко, е, че не заемат плътно целия лед. Това е едно от изискванията. Също телевизора го маскира. Телевизията маскира това, но наживо се вижда, нали, как по-скоро те се пързалят около центъра, не постоянно не сменят толкова посоките, колкото правят някои от двойките. Примерно това е проблема и при Медисън Чок и Еван Бейтс спрямо Хъбъл и Донахил, които им водят в последните години. Горе-долу ситуацията е такава. Ако опитваме да обясним причината за ниските оценки, но пък те имат най-интересните програми, те наложиха този, те имат този contemporary подход към фигурното парзалене, който е много различен, той си е техен. Да, и по такъв начин представят класика като Ромео и Джулиета, че да е един съвсем нов прочит и да не умръзва и да не писва. Цялостното винаги подбрани добре костюми. Да. Добре подбрани костюми, добре подбрани музики, модерни, а не някакви преекспонирани. И ето, пълно виждаме, че Никита и Виктория в последните години копират определено стила на Степан Вайбукин. Може да са първата двойка на Русия, но те копират този стил. Опитват се поне. Ми получавам се, те също визуално сега, нали? Визуално те са много красива двойка. Двете двойки са много красиви, просто руснаците са големи късметливи в това отношение. Две много красиви двойки, имат две много красиви партньорки с тези дълги крака, въобще в танците, това прави страхотно впечатление. Говорейки за така наречените умения на парзаляне, това е нещо, което, нали, ако кажем, че малко липсва при Александра, го виждаме в това, че когато двойката играе на леда, ние гледаме в партньора. Така се усеща най-добре. Обикновено жените имаме навик да гледаме в жените, нали? Има и тази приказка, че жените, нали, не се обичат заради мъжете, те се обичат заради другите жени. И напълно логично е, тя е много красива с дългите крака да гледаме в нея, но когато човек гледа танци на лед и забележи, че се заглежда повече в партньора, значи партньора е малко по-добър. С Габи Гьом го има. Габи доста работи, за да стигне до неговото ниво. Мога да кажа, че тези две двойки вече са на равно ниво, но остана си, за съжаление, при моите любимци Кейтлин Хауайк и Жанна Бейкър. Жанна Бейкър е най-добрия. Просто няма, за мен няма алтернатива това момче. Просто не му е подадено чисто визуално, генетично, той няма и ръст, за да стане може би толкова добър, колкото се иска, а и в американския отбор горе-долу ситуацията е както в Русия, първа, втора, трета двойка, конкуренция и шанс да се намести човек там няма. Аз пък се надявам, че те ще бъдат трети на шампионата на Америка, за да ги видим на големите първенства, защото новите двойки вече и там много натискат. Да кажем още нещо за музиката на Степанова и Букин. Да. И за мен мечта, аз мисля, моето поколение винаги е искало, те избраха нещо пак много нетрадиционно, Everybody в комбинация с Monster, на сам Смит, ако не се лъжа, много добре им се получава. И пак, връщайки се на съдиите, на първото им гран-при състезание, те участваха във Франция и Италия, значи в Италия е било, да. В Италия е било, оценката им за композиция и хореография не беше добра. След това видяхте на следващото е надградена, но без да имам логика, оценката им не беше добра.
Може би пак идваме до това, което ти каза, че някои музики се... Някои музики не се приемат, затова имаме олимпийски музики, затова някои хора в момента, някои състезатели си връщат най-добрите програми, да, за да участват с тях на олимпиадата. Това е нещо доста често срещано в игрното парзелене. Гледайки към гимнастиката, на мен ми е по-странно, че много често се връщат стари програми. Връщат се стари програми, да. Когато видиш, че нещо работи, когато нещо не работи, не е тъмчен сега на шампионата на Америка, също ще върне стара програма, ако не се лъжат две. Аз бих предпочвала да изгледате краткия танц на Степанова и Букинт на Молен Руш. Просто аз не знам как ледът не, как не хвърчаха искри по леда от него. Все пак той завършваше и с целувка. Да. И имаха един страхотен волен танц на Фреди Меркюри и Монстерат Кабае. Също така горещо го препоръчвам. Изобщо, ако си пуснете да гледате нещо от тях, няма да сбъркате. Нашия Фейсбук има много... Доста качвани техни изпълнения. Да, защото сме им, аз си признавам, че съм им голям фен от години. И много ми се иска това да е техния сезон. Тяна Тарасова каза, че има шанс да спечелят европейското първенство. И че трябва да го направят. И че трябва да го направят. Аз, тя е от най-големите специалисти. И не бих се изненадала, ако се окаже права. Както казах, Никита и Виктория не са супер стабилни. Те могат да допуснат някаква грешка. И особено здравето може да им изиграе лоша шега, тъй като и... Надявам се, това да не е причината. Да, тъй като и Виктория изкара тежък COVID. Да. Но имайки предвид, кои са треньори на едната двойка, кои са треньори на другата двойка, договорките, които се правят, то не е тайна, че се правят договорки в фигурното парзелене. Вероятно, Степанова и Букни ще се борят за второто място с двойката от Италия. И понеже днес говорих прекалено много и се изморих, следващия път ще дам шанс на Мария, която може да ви каже сега каква тема сме замислили. За следващия път сме подготвили разяснения по новия съдийски правилник по художествена гимнастика, който от началото на годината влиза в сила. Българска страна също скоро имаме курс и така ще се застъпят нещата. Ще гледам да се възползвам, за да ви разкажа най-важните, най-интересни неща, към какво трябва да се насочите да следите от гледна точка на зрители. И какво да очакваме да бъде променено в програмите през новия сезон и в оценяването им. В оценяването малко рано да кажем какво може да се промени, но най-важното, най-интересното ще го говорим. Ще се опитам да не навлизам в тежки подробности, защото така това отекчава най-малкото. Да. И за да гледате информирани предстоящите състезания. Надявам се днес да не сме ви отекчили, дългичко стана. Със сигурност си говорим за фигурно празнане пак преди Олимпиадата, но до тогава ви пожелавам да изгледате Европейското първенство. Следващия път, Джули, имаме котка. Новия съдийски правилник в художествената гимнастика. Ще те набия, изчезни. Ако не знаете, всяко едно наше разсейване, причината е котка, която днес се показва. Трети път.